Господин Добрев, доволен ли сте от подготовката, от това, което видяхте от отбора? Еми, мисля, че да. Общо дето всички, които бяхме така на подготвителна игра в Турция, трябва да са доволни. Първо от условията, които ни бяха предоставени, второ от контролите, които изиграхме, и трето от резултатите, които постигнахме. Нали, така имаме една добра основа. Надяваме се от тук нататък да продължим в същия вид, който се представихме до момента. Има такава цяла седмица до мача в Пловдив, който играме за купата. Почти вече всички проблеми, които ни се пъсаха през цялата подготовка, са изчистени, така че все си мисля, че отбора би трябвало да е почти готов за началото на пролетния шампионат. Изпълнихте ли всичко плановано? Еми, така си мисля, да. Постараха се както играчите, така и треньорите. Нали. Казах преди малко, че имаше така, нали, проблеми от различно естество, както с контузии, така и дребни неразположения, нали, като настинки и такива неща, но накрая, още дето в последните така дни, групата се окомплектова и бяхме в пълен вариант. С трансферите какво се случва? Говореше се и за Орлин Строкин, и Карачанаков. Има застой като че ли? Ими застой, изчакват може би самите футболисти някои по-добри продължения от нашето. И имаме така, нали, уверението, че ако не се осъществят трансфери зад граница, ще дойдат при нас. Но тук до 2-3 дена, според мен, трябва да стане ясно, защото времето ни притиска и шампионата почва и просто няма къде повече да се чака и да се окомплектовате пръста, защото футболисти са подготвени, така че хора, които не водят нормален тренировъчен процес, няма малко, няма да бъдат неподготвени. Емил Гъргоров, вариант ли още за Локомотив? Вариант и той. Той е така на първо четене, но решението е негово. Разговорите, които сме водили, нали, най-така приятелски колегиален тон, каза, че предпочита да изчака варианти за чужбина. Ако не се осъществят, ще приеме нашето предложение. С Георги Марков каква е ситуацията? По-добре ли е вече той? Не се прибра с вас? Да, защото докторите му препоръчаха да не лети с самолет. Ние налетяхме от Анталия до Истанбул с самолет. Той пътува с автобус и от Истанбул дойде жена му да го прибере с кола, така че нещата са нормални. Нали, имаше вариант да стане нещо по-сериозно, но с времето на меса на докторите в турската клиника нещата се отложиха. От тук нататък, нали, трябва така да се пази както здравословно, така и емоционално, за да бъдат нещата да върват по вода. Ще успеят ли играчите да не му създават толкова нерви през втория полусезон? Надяваме се да успеят. Това е целта и задачата пред тях, да не предоставят нерви на ръководните фактори.